Дори си това, не, така не е готова. Абе, лодката шо не е на страна, бе, дебелаци? Алекс, ти повтори камерата! Чао, да. Имам един флашбак от преди малко. Айде там горе! Добре, няма. Помощ! Ще ти вдига милиарата? Много ясно. Ма ти ако дигнеш да не закриеш камерата. Надявам се. Аз си краката ми си. Ама няма къде. Алекс, ваш бак. Бак, бак. Бак, бак. 1, 2, 3. Ще се умира. На Мокрикс. На Мокрикс. Айде! Тати! Кой там? Баджи, натежахме. Много натежахме отдесно. Не и тази лодка чичугона! Тати! Ау! Това ме изненада. Ми гледах, камерата си гледа. Ема какви са тези очи? Виж тези очи. Тати, какви са тези очи? Тати. Ай, черни очи. Отново е още наклонено. Имам чувство следно, че още е наклонено. Не виждам нищо, твърде съм нисък. Мисля, че това Виж онова, Зазо! не мога да видя. Не, онова само виж. О, мога! Аз не виждам нищо. О, не Човек, мога. това е много високо. Аз не виждам нищо. Това е много високо. Не викай, бе. Спокойно, има още. Не можах да си Не му крикме спокойно. Не можах да си сложа качулка. Не му крикме спокойно. Дали машината! О, но, слушай си качулката. Окей, сега е малко по-спокойно, леко да... Верно.
И моята плата от ветър. И моята плата. А къде са маски? Ехо! Hello! Зазо! На капка при... Hello! Мага яка! Дай да идите, мама снима. Мамо! Hello! Ти са на екстремно долина, плата се пред. Утре сме на онла. Утре сме на бялото. Ема, проби така. Утре сме не това зази. О, но. Няма да е пусна. 140 е онова. Ама това е много екстремно зази. Виж колко е високо. Аз мисля, че е на доста не си очаква толкова екстремни да има тук, нали? Ще се допие бира. Ще направя така си. Ще направя така, за да не ми пада качулката. Добре. Освен ако не креща, а крещеното не се креща. Гати, отново не виждам нищо. Твърде съм ниска. Самото пускане е малко повече, ама иначе то само едно пускане, там и толкова. Значи аз не виждам нищо. Виж, баджи, виж онова. Не виждам нищо. Виж онова. Не мога, виждам само облаците. Онова мисля, че е доста високо. Нали? О, вече го виждам. То не е много страшно там, бе. Няма да се кача на това, дори да ме платиш. Вече виждам. Зазо, внимавай, сега се намокриме. Видя ли как? Беше махнала. Дойде малко да нагоре. Измини очите! Пак на Посейдон, искаш ли? Аз се повтори Посейдон. Може ли отново на това? Не, това много се намокри. Утре, бе, утре. Това е много забавно. Утре пак ще го направим. Искаш ли? Това е много забавно. Аз мислих, че трябва да се пуска, виж, стигала с това тунел, къде се появи. Прости, мамо.